Здравейте! Ето, започване на влог. Здравейте, Аньон, кажи. По един прекрасен начин с... И тримата сме в екрана. Излезе сме на разходка, мама Ели отива на работа, а ние ще бъдем с Лия. Малко разходка навън. Днес е чудесно време, тя си играе тук на катерушките. И малко ще се поразходим още с нея, с тези меки-меки ръчички. Кажи здравей, Лия, кажи здравейте. Айде изключим. Много й харесват колелета, тротинетки. Тя ще прилича на мама Ели. Мама Ели ни се играеше с кукли, играеше се с колички, камиончета. Искаше на колело да се вози, на количка да се вози. Ето го и малкия смърв. Ама това колело, какво е шарено, предното му колело? Някой го остава тук седи, между другото, вече не знам колко време, може би почти 20 дена или колко седи повече. Те си ги оставят. И никой не го пипа, няма да. Кой го пипа. Много красиво. Ето Лия го пипа, обаче разбира се, той ще си седи тук. С ръчичка в джоба. Косат тревата наоколо и заради това е този шум. Но вчера видях и, че пръскаха с... Тоест, то не е пръскане, ами обдимяват. Една машина с дим минаваше, която по това време така обгазява, може да се каже по някакъв начин, заради паразити, комари и така нататък неща. Но не тук, а в едни други блокове. Но сега е момента за тези неща. Против кърлежи, комари и разни други насекоми, които са като вредители един вид. Поне човек така ги е определил. Още малко ще сме навън и след това трябва да отидем в къщи, за да приготвя за обед. Малкият изследовател продължава да изследва. Тук е мекичко наистина долу. Постелката е много мекичка и тя падна вече един-два пъти така лекичко на дупето, но нямаше проблем. На това място пускат фонтани и децата могат да си играят във водата. Сега обаче няма вода. Оттам излиза вода, от тези дупки. Да ги провери всичките. Навсякъде. А, така и тази дупчица как е? Няма нищо от нея, не излиза. Ехе, малко на парзалката. Тази е пластмасова и не е толкова гореща. Малко да обгрестнеш. Да, витамин D. Корейките много се пазят от слънце. И българите обичаме слънце много. Да, пак към колелото. Много цветна толкова, толкова красиво. Да, най-вече я привлича, че е толкова цветно първото колело. Това май хем е много приятно за Лия, ма не знам после как ще я свалиш от колелото. Да, и винаги няма, ще иска. Няма. Кой е малък колездач? Кой е малък колездач? Ехей! Ехей, звънче си има. Колко е доволна тя. Колко е доволна. Малко да порасне още с една годинка нещо. Може да не дам на 3-4. Нали помниш Ели с колелото? На къде го буташ? Не бутай колелото! Беше с три колела. С три колелета. Ай-ай, дядо, колко хубави неща прави, интересни с Лия. Значи много натежава. Да. Айде да отидем сега на друго. Ето това се очакваше. Може ли се уморяват така? Е, чудесно. Успя да седне на количката без съпротива. Тя по-скоро не иска да слезе с количката някой. Аз малко се опасявах, че от колелото няма да иска да слезе, ама мина така благополучно. Сега ще се поразходим, да може и ние да се раздвижим и да отидем на друго място. Тя си знае тук и се слага, да?
като че ли не съм виждала често в блокови пространства да съдят маргарити. Из дворови част не съм виждала, но като цвете, което да бъде декоративно за двор на блоково пространство, не съм виждала, но изглежда много приятно. Освен тукашния алпиниум и маргаритите ми напомнят за Силистра. Имахме много на маргарите там. Леко. Да не скъсаме цветенцето. Анде. Красиво цветенце, нали ли е? Те не миришат, тези, не? Миришат на някакъв си техен, такъв малко като на лайка, но има прашец, да. Да. По-силно от миризмата на лайката. Чончуни. Маргаритка. Хубава маргаритка, нали? Изследваме всичко. Те имат такова прашец тук? Да. Симпатично алпиниумче. И то ми напомня за Силистра. Точно сега ми каза Краси, вика, сигурно това е така е изглеждало алпиниума в двора ви в Силистра. Не, разбира се, той беше наполовина на този, но аз, защото съм била тогава на година и половина, когато бях се качила горе и ми се видя ужасно висок и от страх си бях напишала и го помня до сега, такъв спомен от годинка и половина, изглеждал ми е сигурно толкова висок. Вечера ще са красиви тези изкуствени, то като папур, може би така си го представям, че са си го умислили като ги правят тези лампи. Може би светят вечер. Да. Още едно цветенце, което отдавна май не съм срещала тук, тези малки карамфилчета, които са много ароматни. Има всякакви други, но точно това, съвсем простичкото малко карамфилче, много хубаво мирише. Малко ни се спи вече. Да ни изгорят краченцата. Нека малко се нагреят. Макар и сред блокови и високи сгради, природата като присъства е много приятно. Да, човеченци. Да, като баба ти прави снимки в момента, той чичко. Снимки ли прави? Да. И обувки, виж, обувки ти гледат. Обувки и фотоапарат. Илия има обувки. Хе-хе, Илия има обувки. Това същия цвят са те почти. Да. И човечето има обувки. И аз имам, дете моето. И дядо има обувки. Моите са от България. Кавалер фирмата. Кавалер. Да. Да, и баба има обувки. Всички сме с обувки. Навън хората ходят с обувки. Аз съм до детската градина тук на комплекса. И ето, те са си засадили салатки. Написано е на бележката кога са засадени. Април месец са ги засадили. Ето тук. Също салатки засадени и децата си гледат експеримент, съдят си ги и как точно се развиват. Един вид опитно поле. Едно време майка ми, когато преподаваше в агрономически техникум, ходиха на опитно поле, а тях опитното поле им е, ето е такива едни саксийки, които са като нейлонови чанти. Но това е хубавото при тях, че те всъщност пропускат влагата и не се задушават растенията в тях. Виж, това е интересен вариант. Също би могло в такова да се засади, защото имаме някаква идея ни с Краси. Което не е саксия, ми е виж като да, чували за захар, дето казваше баща ми. По-хитро е това, да. Че е по-ефтино. Ките са много по-големи. А дори там Лелка от детската градина бере от салатките лищета, за да направят на децата салатка. Вече сме вкъщи. Дядо Краси измира чичките, дето пипаха толкова неща навън. Знаеш ли, аз се слагам на столчето и тя там стъпва и се протяга и си мира чичките. Трябва да си сложат. О, чичко се бяха. Трябва да сложат така стол и кръка. Да. Така е трудно, ми тя вече тежи доста. Снощи се мериха с мама на кантарчето. 11 кг и половина мисля, че беше. Да. Не е никак малко човек да я държи в такава полза.
Сега трябва да направя нещо за хапване за обед. Той е почти готово. Трябва само малко да се позатопли, лекичко посвари. Те ще си играят с дядо през това време. Какво правиш? Днеска менюто на Лия ще бъде телешко с зелен лук, леко така задушено запържено. И към него вече има карфиол, който е на пара, има морковче, също на пара и разбира се ориз. След малко ще се види точно как ще го направя. Корейския лук е по-тъничък, нали? Да, той има няколко варианта лук. Този е най-тънкия. Има шилпа, чокпа, различна тънкост на лука. И може би този, защото е толкова тънък и тогава беше с много евтина цена една голяма връзка лук. Но пък е също много вкусен. Съвсем младичък. Малко белини домачета за Лия. Тук има и зеленчуци на пара. Тя в момента си хапва много добре оризчето с лук и телешко. Дай капачето. Като видя доматите, вече край. Да. Доматите. Явно ти ще даваш от яденето, тя ще си хапва доматчета. Дали ще стане така? Много и вкусни неща. О, доматето е за предпочитане. Май домата е най-вкусен. После е моркова. Броколи много харесва. Карфиола не чак толкова много. Лия, къде имам? Имаш ли морковчета? Има ли морков? Къде са морковите? Доматките наистина станаха хубави. Морковите, къде са? Танган. Танган. Морков. Ето, да. Да. Снощи направих нещо като имам бълда, пипер, патладжан, доматен сок и чесън. Днеска му прибавих вода, още малко, за да стане повече. Ние си хапнахме с Ели снощи. И сега съм натрошила соево сирене вътре. Нещо стана като мишмаш до някъде. С Краси сега ще хапнем. Той храни Лия в момента. Малко е тиганчето и нещо преди вътречели. Не избрах подходящ съд да го освежа яденето и да го променя малко. Ето това ще не бъде нашият обяд. Малък Попчо се събуди. Дядо я беше приспал много бързо. Да. Да, дядо. Някой, какво? Чу някой да приказва? Малко си полежахме с Лия. Като че ли още се спеше, аз почти я бях приспала. Но тя се събуди. Малко ще си полежим така. Тя обича да се потъркаля малко, след като се събуди. Още е сънчо. Кой? Какво има? Кой се събуди? Летят самолети и шумят. Кой? Шумят самолетите, шумят. Те ли те събудиха? Самолетите? Едно сънено морковче.
Любителя на морковите е с морковена блузка. Сега ще има хапване на грозденце. Знаеш ли какво е грозденце? Ти много обичаш. На Тъничко ще й нарежа гроздови зранца. Тя много обича и ще си хапне. Кой? Хе-хе. На къде се запъти Лия? Още с пелената. Да, това е. Когато и се спи, винаги прегръща пелената. А сега още не е събудена до край. Хо-хо-хо. Тъй-тъй-тъй. Вече май си разсъни съвсем. И е готова за игри. Дядо се прибра в къщи, защото трябва да разходи Миро и има да учи по-корейски. Да, дядо отиде в къщи при Миро. Кой? Уху. Я виж какво е донесъл дядо. Грозде? Уху, грозде. Но е студено. Сега ще го измия с гореща вода, за да стане топличко грозде и ще нарежа на малък бобчо. Лия ще си хапни грозденце. Сега е студено, нали? Много е студено и е твърдо. Трябва да бъде на мънички парченца. Да, така е, като е цяло на чепка. Нали? Като на картинките както е. Я да видим как изглежда една гроздова чепка. Виж. Ехей! Чепка грозди. Сега ще измия на Лия. Малко в топла вода ще го понатисна, за да се стоплят грозденцата, че седяха в хладилника до сега и е доста студено гроздето. И след това ще го измия обилно с вода и ще им нарежа на тънки филийки. Сега ще отрежем. Ето грозденцето на Лия. Сега ще го занеса да си хапне. Оставяме чиниката на канапето и тя може оттам да си взема, като я отрежа другите грозденца. А ти ще се качиш горе. Добре. Заповядай. Ей, че вкусно. Грозденце. Хапвай. А, така. Аз ще нарежа още. За вечеря съм решила да направя оризена каша с тиква, която тук всъщност наричат чук. Така че това ще бъде менюто и сега трябва на пара първо да сваря тиквата и след това ще видите как точно ще направя този чук от тиква. Ето Илия, тя винаги е до мен, когато нещо правя и готвя. Аз съм решила набързичко сега да сваря на пара тиквата и да излезем още малко навън, защото времето е много хубаво. Нали? Но трябва да сменим памперса, Лия, преди това. Да, памперса. Ти май имаш много пиш в памперса. Трябва да го сменим. Ей, сега ще го сменя. Навън има деца, чуват се. Лия си приготвя дрешките за излизане. Бързо ще се свари тиквата и ще излезем. Може да е за малко, но ще излезем. Обличаш ли се? Обличаш ли се вече? Браво! И другата ръчичка е готова. Ще си готова за излизане.
Разхождаме се с Лия. За сега в количката само. Да. Много е приятно времето. Едно такова, както го наричаше баба ми, междулампено време. Още е рано, за да пуснат лампите навън. Но пък и не е толкова рано да бъде, примерно, както на обед, горещо и топло. Малко почивка и сега продължаваме пак. Обиколка. Хубаво е, че има много места, където да се разхождаме с нея. Много са красиви тези рози. Въобще арката, както се е направили. Ето я, нашата Лия в арка с рози. Много е красиво и много ароматно. Долу тече река. Не голяма, квартална на рекичка. Интересна ли е Лия? Розичка. Минахме по една друга пътечка. Хубаво ли мирише розичката? Люлю. Там? А не, късай само. Само е пип. Погали. Погали я сам. Розичка. Една котаранка в забранената зона. Затова са така развълнувани с фраките. Може би иска да ловува нещо котаранката. Бая голям котарак всъщност. Всички са оплашени, защото може би имат гнезда. Не знам тази птичка каква е. Суматоха в птичия свят. А ние се спряхме да наблюдаваме малко. Вече се прибираме вкъщи, нали? Много са и интересни цветята, птиците, животните. Да, виждаш ли? Те се вълнуват, защото сигурно имат къщички тук с пиленца, а пък... Да. Големия котарак или котарана, не знам какво беше, но може да е било и котарак, защото доста едър. Сигурно нещо се е ориентирал към птичите къщи. Хайде да си ходим ние в нашата къща. Да направя хубак чук. Да, котарака. Продължава суматохата, защото котарака се е скрил долу и дебне. Явно няма да се откаже лесно. Сигурно имат гнезда тук някъде. Прибрахме се от разходка. Аз съм с пристилка и започвам да правя хобак чук. Кашата от ориз, в която има и сварена тиква. Сега ще ви покажа кой е в краката ми. При мен е малкото морковче. Винаги е около мен, когато готвя, защото просто иска да е до мен, до някой човек. Така е залепена за дядо си, за майка си, за всеки, за баща си. Една малка лепенчица. Морковче. Точно както се вари крем за торта, примерно нишесте, но това е оризово брашно. Ето, направих първо в гореща вода, сложих разтворено в студена вода оризово брашно, за да може да стане гъста каша. И сега ще прибавя сварената и смачкана тиква на пюре. Приместих кашата в по-голяма тенжера, защото ми се видя, че няма да се събере заедно с тиквата. И сега ще размеся хубаво оризовата каша с сварената тиква. Мисля, че стана много вкусно. Сложих в него и от сварения ориз от резоварката. Сложих също малко масло и малко прясно мляко. И нали я и харесва? Да? Какво искаш, водичка? Вечерята свърши, ме очакват всички тези жълто оцветени чини, една част от тях измих. А ето, до мене малкото морковче се занимава точно в краката ми. Така че не остава на мира да си измия съдовете. Оставят ли се за по-късно, много трудно се мият. Учихме с вечерята, успях да измия чиниите, това остана от кашата с тиква за утре. Може за закуска да си хапне Лия или както реши Ели,
В съботата аз няма да идвам тук. Всъщност имам и една много интересна среща, която сигурно ще я видите в друг влог, където с Ели заедно ще се срещнем с един човек, за който сигурно знаете. Но няма да издавам повече тайни, ще видите в специално видео за това. Ето, това е което остава за утре за хапване на Лия. Предполагам, че баща й ще се грижа за нея. Няма да е дядо Краси, защото той ще ходи на урок по корейски. Така че за тати Йонг има приготвено ядене за Лия. Предполагам за закуска. А пък ако Ели направи нещо за закуска, за него ще бъде това за обед да й го даде. Йонг се върна и аз приготвих мляко на Лия, дадах я да си хапва, оставих ги да си четат книга заедно. И аз тръгнах. Сега ще походя малко в градината до Ели, защото по този начин се събирам крачките, които съм си определила да събирам на ден. А пък имам нужда от това. Човек веднъж като започне и чувстваш необходимост да се движиш. Оставяме удоволствие и до това ще се прибера към къщи. Още малко движение. И ще си послушам нещо от YouTube. Прибрах се вкъщи и с Краси си хапваме салата. Гледаме телевизия и една такава освежаваща салатка от каквото намериш в хладилника. Направих и си хапваме. Затова ще бъде края на този влог. Благодаря, че го изгледахте до тук. Надявам се да ви е било интересно. Просто грижите ни около Лия, на нас двамата и едно такова ежедневие. Влог от един ден. Какво се съдържаше в нашия петък. До скоро, приятели! Чао!